Малко по-силно чисто. Господин Пушасти, първо ме кара ви за срещата, какво видяхте без това? И каквото видяхте вие, това видях и аз. Просто една безволева игра на някои хора, които си получат заслуженото. Значи аз съм казал, твърдо. Треньорът този път не е виновен. И няма да допусна да се спекулира с треньора. Който иска да остава в Локомотив, добре дошъл. Който не иска, нека като Дани Кики, тренер, тръгвам си пред целия автобус и сега да ми се гърчи, ама чакай, аз искам да си взема парите. Кои пари да си вземеш? За това, което си играл, или за това, което си провалил. Вие бихте ли простили на Дани Кики да го върнете в Локомотив? За какво да го върнем? Да продължава по същия начин? Винаги, когато съм направил компромис с себе си, се е получавало това, което се получава сега. Винаги, това е винаги. Никога не съм грешил, когато съм казал нещо на треньори. Аз не себе съм в дъпо. Аз просто имам девето чувство. И този мак, знаех, че пак ще паднем, защото вътрешно ми говореше, че има напрежение. А то предполагам, че само Кьоревия не го е видял. Как може да се дигне Локомотив? Да стоят важни мачи. Кой е формула? Трите години помните ли ги назад? Двете години, там е пет. Нещо се е променило в тези две години по един и същи начин, по едно и също време. Аз ви задавам въпроса на вас. Би ли ми отговорите? Сега вие сте пред камерите. Аз съм пред камерите, аз ти задавам както ти ми задаваш въпроси, аз ти задавам така въпрос. Вие ще правите генерално? Не, аз генерално промени ще направя. И съм ги започвал. Защото аз си кача лични пари, които ми са ми доста скъпи. След тези две загуби глоби ще има ли? Естествено, този път ще има глоби за определени хора. Не тотално. И то защо? И предупреждение последно. Който иска, иска. Който иска, трети път няма Домчо. Пиши го както искаш, моето момче. Както искаш, за вниманието. Локомотивът. Пиши го както искаш. Трети път няма. Това идва и от вас. Локомотивците, големите локомотивци. Пиши го сега, този път го напиши. Хубаво ме нарисува. Аз не се предавам лесно, Домчо. Който иска да дава пари да заповяда, ти си бил член тук на този клуб и си бил в управителното. Не, никога не съм бил. Ти е бил си такъв... Никога не съм бил, грешно се го информирам. Имал си акции. Да, имал си акции. Едно е да купиш акции. А защо продаде акциите, като си Локомотивът? Не, няма, не са продадени, господин Кошарски, пак са ви дезинформирали. Еми тогава, пак са ви, тогава вижте, аз, да, аз на ботевистите съм по-доволен каквото пишат за мене и за Локомотив, отколкото на локомотивците, които пишат за Локомотив. Господин Кошарски, с напрежение работата не се решава. Журналистите ли са? И аз ще реша въпрос. Как ще дигнете отбора преди мача с Ботев, дербито на Пловдив? Ще ги бият. Това да го запомнете, ще ги бият. С юноши ще ги бият. Може ли само да кажете няколко думи за инцидентите с феновете? Какво им казахте, за да ги поуспокоите? Може би ще има и санкция за клуба, са предохранени. Санкция ще има, ще има санкции за феновете. Каква? Еми аз един път съм казал, втори път няма да го повтарям. Значи, или се уважаваме взаимно, или ще си гледам мача сам. Аз по-милата година съм платил 100 000 лева. Милата година бехме най-готината публика. Мисля, че след това, този разговор с тарторите ще се оправи. Ще се оправим. Значи дразгите идват не само от феновете, а и от някои действия. Така че проблемите с феновете са си мои, аз с феновете се разбирам и се разбера. Повече това няма да се повтори. Повече няма да се повтори. Пак ще стане на публика за поддържане. И за финал, какво си пожелавате в следващите месеци? Сега този матч с дербито, който може да промени много неща. Значи аз, за разлика от някои хора, имам добра памет и добра статистика.
двете години, които съм изживял назад и нещата, които се повтарят и тази година, започна да ги действам още от сега, за да не се стигне 6 мача загуба. Това няма да стигне. Това няма да стигне и ще се върнем на място, на което заслужаваме. Тази година пак ще сме в шестицата. Браво. Добре, успех! Успех!